Здравейте, аз съм Калин Сърменов и съм директор на Сатиричния театър. Започваме един много сериозен и голям проект в сатирата, театрален, телевизионна мрежа се казва. Сега, предлагам ви един вариант, чрез който вие да участвате на сцената заедно с мен, заедно с останалите артисти. Какъв е той? Ние се нуждаем от много хора, които да се запишат с телефони, с лаптоп, с всякакви други устройства, които записват, таблети и така нататък, да изкрещят в камерата. Аз съм бесен и повече няма да търпя. Аз съм бесен и повече няма да търпя. Колкото по-емоционално го направите, толкова по-добре. По този начин, ние, после нещата, които вие сте заснели, може да ги изпратите на пиара на сатирата или в Facebook страницата ни. Ще се ориентирате. И в сайта на сатирата, и в Facebook страницата на Сатиричния театър има допълнителна информация за всички условия и неща, за които в момента няма нужда да ги казвам, където може да ги намерите. За нас е важно да се заснемете и да ни ги изпратите. И после вие ще станете част от представлението, а за да бъдем съвсем така приятелски към вас обърнати и да бъдем заедно, ние ще дадем по два билета на всеки, който е изпратил видеото си и влезе в представлението. Два билета за премиерата, да бъдем всички заедно и да зарадваме на това, което сме направили. С две думи, снимайте се и запишете «Аз съм бесен и повече няма да търпя». Изпратете ни го на сайта на сатирата или във Facebook. Ние ще ги обработим видеята, ще ги качим и тези от вас, които са избрани, ще получат по два билета покани за премиерата, да се съберем, да изпием по една чаша след това и се надяваме да бъде представление, което да се гледа дълго време. Много ще се радвам, ако се видим на премиерата. Благодаря ви предварително!